Здравейте хора, добре дошли в следващото видео, парт 2, да ви науча как да минете Hero Neighbor, който не знае и за първи път играе. Това е парт 2 и веднага да започваме. На тебе тук трябваше да ви бъде нощ, но на мен е така, защото седа ми фана, или па, ако искаш да бъде ден веднага, ти искаш рестарт и ще ти прави ден. Аз пет часа тук чакам. Добре, веднага ти е ден. Да, така. И вземеш и тук столчето или няколко тийки тук. Аз го направих вече. Да ви покажа как. И аз го отворих вече. Тук слагаш столчето. Къде да се и тук го отвориш. Да, така. И взимаш столчето, тук чупиш и отиваш в асансьора. Ой, добре. Ето, вие сте сега във втория етаж. Тук е това. И ако чувате това звук, това е магнита. Не знам, ама магнита. Ако искаш влакчето да тръгва, така, само изскочиш и тук долу. Няма да взимаш fall damage, па да умреш. Добре, това. Кликваш и ето това, ето влака започва да отива, ето. Той ще щупи всичко и може да... Опа, аз ще добра. Добре, сега отивам пак. Тук е стойчето да го махнеш. Да, съседа ме гони. Отивай тук, отивай тук. Не. Отидох пак горе. И сега не знам къде е влакчето. Долу. Да, долу е. И трябва да отиваш. Аз без исках умрах. Добре. Трябва да отиваш в влакчето. Аз нямам чадър. Трябва да си намеря чадър. Няма чадър. Чакай! Какво правиш, бе? Ей, мърсняк! Ай! Не! Пукваше. Леле. Уау! Зад мене е съседа. Леле, аз тук умрах. Аз Дай ме фана. Нема нищо. Това ще бъде много дълъг видео. Дай ми нещо. Добре. Аз не знам къде да отивам. Сериозно? Камеро! Яла тука, бе, човек! Аз не знам къде да... Чакай. Отивате тука долу, после тука долу. Тук има манекен. Щупиш прозореца, тук има чадър. Тук чадъра. И сега може да отивате тука долу. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Не знам къде. Взимаш този магнит, отиваш в другата стая. Ето тук. 2 hours later. Аз го успех по първи път. Дай ми ключа и синия ключ е при мене. Добре, и отиваш тук и отваряш тая стая, където ние бяхме преди една минута. Някой чука. Леле! Отивай долу.
съсече! Не, оставяме тук. Аз бегам. Айде бе, отваряй бе. Кода е 2369. За това... Как? 2369. Чакай. Аз го докосам. 2369. Тръгна. Не! Как? Това ще бъде дълъг видео. Добре, сега нямаше нужда да правя това, но яко, ако съседа е тук, но така. Опа! Аз се изфърлих! Аз съм ненормалник. Айде бе, бабче! Хуя! Не! Ах, леле! Влака ще тръгва. Влакче! Ооо, леле! Аз не знам как го успех, ама аз го успех. Добре. Отиваш тук и един ключ за тук отвън. Няма ти нужда за влакчето сега. Да. И сега отиваш тук долу и отиваш и тук. Тук е за тайната стая. Ето, съседата и... да. Тук слагаш това и рестарт правиш. Рестарт. Yes. И чакате. 2 hours later. Ето започна. И сега е ден. О, не. О, не. Това не е добре. Оу, вау. За какво каза? Окей. Добре, сега отиваш долу, където бяхме. Опа, тук е още отворено. Сега имаш тук. Няма ти нужда това. Отваряш тук и тук или тук отваряш. Готово. И само тук ти трябва да хабиш водата. Аз знам къде е това. Пак трябва да отивам в влакчето, ама... да, аз тук ще отивам. Заседа е долу. О, what? Добре, опа. Готови сме. И сега отиваш тук. Хоп! Скочиш е тук и си... тук. Това е водата. Бум! Ето. Окей. Това е от Video Game News. Аз не го знам, той е ютубър. Но знам, че прави Hello Neighbor видеа. Значи ще го фърля при мене. Той е хич не при мене. Добре, сега скоча долу. О, влака е зад мене! О! Щеше да ме огази. Отиваш долу. Е тук има някакъв ключ, който трябва да го използваш. И тук отиваш. И ето го ключа. Тук е по-лесно да отиваш. Така че... така. Как? What? Как? Ау! Отиваш. Чакай! Влакчето! Не! Влакчето ме изплаши и аз отидам долу. Добре, сега отиваш тук.
Отиваш тук, ето го китара. Ето ни трябва. Отиваш тук, хоп, и правиш този пъзъл. 1 minute later. Така, и ако си готов с това пъзел и сега това ти отваря, това те отваря и трябва да отиваш и тук. What? Къде се седа? Добре. И това го кликнеш, да прави в червеното и си готов за кикарката, за ключ, за този кикарт. Чакаш го да изсъхне и си готов. И сега ти трябва кролбара и трябва много минигейма да правиш. Значи... така... Не! Не! Ау! Надявам се да харесвате този видео, чупете лайк бутоната и абонирате за каналата да ми видите всеки ден. Ей, чао!